Сега към парламента, където предложението за отпадането на забраната за внос на зърно от Украйна трябва да бъде обсъдено и в пленарната зала. Мариана Турманова включваме сега за реакциите на депутатите от различните парламентарни групи. Мариана, здравей, слушаме те. Добър ден. Проекторешението за отмяна на забраната за внос на украинско зърно беше внесено от Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС и ДПС, като вчера беше разгледано на извънредна икономическа комисия и прието, а днес влезе извънредно и в залата. Проекторешението обаче се оказа изненадващо, тъй като последно министърът на земеделието Кирил Вътев обясни, че страната ни ще поиска удължаване на забраната до нова година. Днес от опозицията реагираха остро и извикаха Вътев да присъства на гласуването, тъй като заявил в национален ефир, че решението не е съгласувано с него. Лидерът на БСП Корнелия Нинова дори го призова да подаде оставка. От левицата определиха случващото се като огромен скандал. Министъра на земеделието на това правителство заяви, че никой не го е питал, никой не е съгласувал, дори не го е информирал за това, което ще решава днес Народното събрание. Нинова отправи призив към земеделския министър. Или най-малкото, ако министъра на земеделието има достоинство, той изглежда мъж с характер, днес трябва да напусне правителството. Управляващото мнозинство свързаха предложението си с инфлацията и цените за потребителите. Това се определя от суровините, които идват в България. Така че всъщност ние слагаме в момента тежеста на потребителите, вместо да фокусираме върху един сектор, който между другото е най-подпомагания сектор. И добави, че действията на депутатите от управляващото мнозинство не са били изненада за министъра. Аз лично говорих и тази сутрин с министъра на земеделието. Той има, нали, неговите аргументи за този сектор, специално за зърнения сектор, но това, което аз гледам от икономическа гледна точка, че разликата между цените на европейския пазар и българския пазар не може да бъде по-голяма от разликите на транспортните разходи. А Възраждане заподозряха зад кулисно управление. Министърът на земеделието е против. И това е пълен абсурд. Става ясно, че всъщност министрите са фигуранти. Силно се надявам, възможно най-скоро време да видя отвън на улиците трактори и комбайни, защото това, което в момента се случва, е заради интересите на една много малка част от, да кажем, предприемачите в България, които в момента искат да захранят своите индустриални мощности с много по-евтина суровина от Украйна. За новините на Нова Мария.